Тази жена не е яла абсолютно нищо за последните 16 години, че даже и вода не е пила. А на всичко отгоре има и дете. Ютубърът Дрю Бински отива до Етиопия направо от тях, за да провери дали това е така. Тя е на 26 години и твърди, че като е била малка, една сутрин се е събудила, техните се я питали закусвала ли си и тя казала да, излагала и от тогава не е яла абсолютно нищо и даже и вода не е пила. Айде да кажем, че без храна може да е някакъв феномен. Обаче без вода, в крайна сметка, тази жена се поти и изкарва вода от тялото си или явно може би не се поти или не знам. Тя твърди, че от 16 години не е ходила до тоалетна, което е логично, ако не яде нищо и не пие вода, в крайна сметка. Дори лекари в Дубай се я били изследвали, но не са намерили никакви остатъци от храна в стомаха. А пак не ми изглежда чак толкова слаба. Нали, нормална си, ама не е някаква анорексична. Семейството й твърди, че тя готви много добре, обаче даже и не пробва храната, защото не яде. Ютубърът дори разпитва съседи от селото и те също потвърждават, че не са я виждали да яде. Мен цялата работа ми струва много съмнително, обаче пък може да е някакъв феномен. Вие как мислите? А като е била бременна, пък е била на системи с глюкоза, за да може да се храни бебето. Това ми се струва абсурдно. Честно казано, тя ако иска да отслабне, не мога да й дам никакъв съвет, обаче на вас мога. Затова ако искате да сте във форма, може да си вземете трите ми книги с рецепти, както и ръководства за отслабване, за да може лятото да сте в топ форма. Затова цъкайте линк в профила и ги вземете.